Сега вие какво ще вземем джунгъл? Аз вземам Kindred. Ти разбира се, аз пиква джунгъл for some reason. Седжуани, what? Чакай това. Чай, Седжуани. Знаеш ли кой имам на топа? Седжуани би ли, ама с Kindred, бе. Не, ти я биеш много. Аз би трябва да я бия много... Много. Мисля, че... Казвам ти. Мисля, че я бия... Съгласен съм, но не мисля, че е много. Искам да им познаеш кой е топ лейнера ми от един път. Много, ти много мимваш този играч. И не. Да. И между другото дължи, не се ебавам. Не се ебавам, ще те извините. Той между другото, он е беше на 9 победи. Смисъл така, имаш една победа. Последните му 10 игри бяха 9 загуби и една победа. Иска да кажа нещо такова. И не го дължнах и познай какво стана. Хихи, тия ще му дадат най-слиши. Ах, без да искам, иска да сна Айна Сахпю. Не знам, що ръцете ми лагнаха. Иска да сна Айна Сахпю. Това беше много странно. Много демидж взех от бъфа. А не искаш да флашне, бай да ми. Има мана. Бедни едната. А, това беше грешката. Аз сега не мога да бия нов на бедове. А то левел 6 обаче беше леко лъки, видяхте ли? Как го хитна. Ще къде ми спална марката, като има скътвар, бе, бат. Даже чакам. Морда я спирил жо винаги интот мордата. О, направят тук, виж че има, така съм честен.
Няма флаш. А, полски ли бе, радуша, ма? Поляци, бе. Лесная игра.